нека да ти кажа някои неща, доста лично. Маниери, външен вид, чара ти блести. Възпитана добра и семейство с пари. Аз съм лош и от всякъде личи, че съм бог на забранените игри. Искам да съм с теб, искаш го и ти, но кой нормален ще го позволи? Ние сме от различни светове, ние сме на далечни брегове. И отказвам да повярвам занапред, че няма да мога да бъда с теб. Ти